Здравейте! Аз съм консултант на matro.net и сега ще ви представя матракът Latex Green. Latex Green е матрак от 100% италиански латекс. Латексът е ергономичен материал с неповторимо усещане за комфорт. Той е с висока еластичност, което улеснява движението на тялото по време на сън и му осигурява непрекъсната подкрепа. А сънят е активен процес, при който ние се въртим от 30 до 60 пъти всяка нощ. Ядрото на матрака има 7 зони на комфорт, като всяка една от тях е съобразена с специфичната плътност на частта на тялото, която подкрепя. Latex Green е антиалергичен матрак. Естествените свойства на латекса не допускат развитието на бактерии и акари, а мрежа от вертикални и хоризонтални въздушни канали гарантират изключителната му проветривост. Latex Green е облечен с фалаем кълъв с цип от белгийски текстил с антиакарна обработка. Можете да перете и почиствате кълъва с лекота, когато пожелаете. Времето, в което можете да се насладите на уникалните му качества, е повече от 10 години. Матракът Latex Green е най-доброто решение за вашия пълноценен и комфортен сън. Повече информация относно матрак Latex Green и останалите продукти от серията Green можете да намерите на нашия сайт matro.net или на телефон 0700 222.